Идеята и концепцията на новото начало на винарска изба Магура е да разкаже чрез етикетите си, чрез вината и сортовия състав за мястото, на което се намира. Винарска изба Магура бележи своето начало през далечната 1967 година. Това е една от най-старите винарни в България. Като идеята и през 1967 година е била да е основен износител на естествено пенливо вино. Насажденията на самата винарна са на две различни места в България, два различни винени региона – Северозапад, Дунавската равнина и Тракия, което дава различен привкус на вината, които се произвеждат във винарната, дори и от един и същи сорт. В Северозапада типичните местни сортове, които се отглеждат, са гъмзата и врачанският мискет. Винарска изба Магура разполага и с двата сорта и произвежда едни прекрасни вина от тези два сорта. Етикетите изобразяват съществуващи рисунки от пещера Магура. С тази визуализация ние целим да покажем и да разкажем дългата история на тази винарна. С нова визия, с нов привкус и с едни различни по стил вина, които да достигат до аудиторията на новото време.